Здравейте, казвам се Иван Цанев, работя в ТЕЦ ЕС Гълъбово, като старши инженер техническа безопасност. Днес искам да споделя с вас защо приемам безопасността лично. Всичко започна, когато бях в Англия, където работих на строителни обекти и там за пръв път се сблъсках с изискванията за носене на лични предпазни средства. Тогава бях по-млад и носенето на лични предпазни средства беше по-скоро тежест за мен и се питах защо да ги нося като по-лесно без тях. Откакто работя в ЕС и с натрупания опит, се промени отношението ми към носенето на лични предпазни средства и вече дори ги чувствам като част от облеклото ми. Ще дам пример как предавам това отношение и на моите деца. Когато реших да купя столче за велосипед на сина ми, задължително избрах модел с коланчета за прихващане на цялото тяло. Също така, задължително купих и каска. В този си вид той привличаше доста погледи по улицата, но за мен безопасността беше важна. Друг пример е с столчето му в автомобила. На него му стискаше коланът, но аз по всякакъв начин се опитах да му обясня какви биха били последствията, ако нещо се случи и как не би могъл да свърши любимите занимания. Така че за мен безопасността е най-верният колега в работата, а вкъщи е най-важният член от семейството. Аз приемам безопасността лично, а вие безопасност приемете я лично.